Насилието отново ескалира близо до Рамала, с трагични последици. В сряда вечерта, 3 палестинци бяха простреляни и убити в село Кафър Малик, близо до Рамала, в окупирания западен бряг. Според палестински официални лица, група израелски заселници са влезли в селото, предизвиквайки хаос. Видеоклипове от местопроизшествието показват горящи коли и къщи, докато жителите бягат, а изстрели отекват. Израелската армия казва, че нейни сили са пристигнали и са открили сблъсъци между заселници и палестинци, при които са хвърляни камъни. Съобщава се, че въоръжени лица са стреляли, което е накарало войниците да отвърнат с огън. 5 израелски граждани са арестувани на местопроизшествието. Палестинските власти нарекоха инцидента организирана терористична атака. Това е само последният от поредица от насилствени сблъсъци, тъй като напрежението между заселници и палестинци продължава да расте в западния бряг. Насилието отново ескалира близо до Рамала, с трагични последици. В сряда вечерта, 3 палестинци бяха простреляни и убити в село Кафър Малик, близо до Рамала, в окупирания западен бряг. Според палестински официални лица, група израелски заселници са влезли в селото, предизвиквайки хаос. Видеоклипове от местопроизшествието показват горящи коли и къщи, докато жителите бягат, а изстрели отекват. Израелската армия казва, че нейни сили са пристигнали и са открили сблъсъци между заселници и палестинци, при които са хвърляни камъни. Съобщава се, че въоръжени лица са стреляли, което е накарало войниците да отвърнат с огън. 5 израелски граждани са арестувани на местопроизшествието. Палестинските власти нарекоха инцидента организирана терористична атака. Това е само последният от поредица от насилствени сблъсъци, тъй като напрежението между заселници и палестинци продължава да расте в западния бряг. Насилието отново ескалира близо до Рамала, с трагични последици. В сряда вечерта, 3 палестинци бяха простреляни и убити в село Кафър Малик, близо до Рамала, в окупирания западен бряг. Според палестински официални лица, група израелски заселници са влезли в селото, предизвиквайки хаос. Видеоклипове от местопроизшествието показват горящи коли и къщи, докато жителите бягат, а изстрели отекват. Израелската армия казва, че нейни сили са пристигнали и са открили сблъсъци между заселници и палестинци, при които са хвърляни камъни. Съобщава се, че въоръжени лица са стреляли, което е накарало войниците да отвърнат с огън. 5 израелски граждани са арестувани на местопроизшествието. Палестинските власти нарекоха инцидента организирана терористична атака. Това е само последният от поредица от насилствени сблъсъци, тъй като напрежението между заселници и палестинци продължава да расте в западния бряг. Насилието отново ескалира близо до Рамала, с трагични последици. В сряда вечерта, 3 палестинци бяха простреляни и убити в село Кафър Малик, близо до Рамала, в окупирания западен бряг. Според палестински официални лица, група израелски заселници са влезли в селото, предизвиквайки хаос. Видеоклипове от местопроизшествието показват горящи коли и къщи, докато жителите бягат, а изстрели отекват. Израелската армия казва, че нейни сили са пристигнали и са открили сблъсъци между заселници и палестинци, при които са хвърляни камъни. Съобщава се, че въоръжени лица са стреляли, което е накарало войниците да отвърнат с огън. 5 израелски граждани са арестувани на местопроизшествието. Палестинските власти нарекоха инцидента организирана терористична атака.
Това е само последният от поредица от насилствени сблъсъци, тъй като напрежението между заселници и палестинци продължава да расте в западния бряг.